Благодаря Ви, уважаема госпожо Председател. Уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Министър! Искам да продължа по тезата, която беше коментирана от колегите преди малко. Очевидно е, че е необходим един сериозен структурен и функционален анализ на потребностите от по-нататъчното развитие на детското здравеопазване. Вероятно, такъв анализ има, той е още по-необходим, защото демографските тенденции показват, че едва ли през следващите години ще има увеличаване на раждаемостта. От тази гледна точка трябва да бъдат съобразени обемите на клиниките, които трябва да бъдат предвидени в тази национална болница. От друга страна, ако няма обстоен анализ на характеристиката на отделните клинични звена и на отделните заболявания, трудно може да се предвиди какъв трябва да бъде обема, съответно структурата и функционалността на клиниките, които са необходими за лечението на децата. През всичките тези години, докато продължава сагата за детската болница, за Националната детска болница, е имало два важни въпроса. Първият въпрос е: има ли финансиране за тази национална детска болница? И вторият въпрос, който е бил актуален през годините, е: трябва ли да се събори скелето или трябва да се изгради нова национална болница? Моят въпрос е свързан с това. Към днешна дата има ли отговори на тези въпроси? Знам, че има осигурено финансиране, но тук нататък как може това осигурено финансиране да влезе в употреба от гледна точка на новите реалности? Благодаря ви. Заповядайте.